Вчера Националният статистически институт временно ограничи достъпа до електронната система за преброяване на населението. Повод за това беше, че още със старта системата стана обект на хакерска атака. Малко по-късно днес в Народното събрание ще бъде изслушан и председателят на Националния статистически институт Сергей Цветарски. Защо се стигна до такъв пробив и можем ли да противодействаме с системи за защита? Питаме сега експерта по киберсигурност Любомир Тулев, на когото казваме добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Какво се случи всъщност? Знае ли се какъв вид е била тази атака? Имало ли е достъп до данни? В самото начало, това, което ми направи впечатление, когато нямаше, разбира се, още официално становище от Националния статистически институт, единствено в медиите, това, което се завъртя, беше един скриншот на така начата вече станала популярна 502. Грешка 502, да, ерор 502. И много в началото започнахме да правим едни разказ по картинка. Какво всъщност трябва да се случи? Защото тази грешка може да се появи по две причини, основно трябва да кажем. Всъщност, идеята е, че тази грешка се появява, когато не може да достъпите по правилния път въпросното съдържание, което е качено на уеб сървъра. Две са причините, както вече казах. Първата причина би могла да бъде, защото самият сървър не е наличен. В случай, когато, например, прекараме уеб сървър зад някакво друго проксираща услуга, като Cloudflare и прочие, ако, например, DNS настройките, които сме настроили, все още не са взели отношение, все още не са се популейтнали, както казваме, което обикновено отнема между 24 и 48 часа, това е типична грешка, която може да се появи. Другата причина е така наречената denial of service, станала популярна или иначе отказ от услуга, тип атака, при която хакер злоумишлено, умишлено, нарочно изстрелва множество, огромно количество мрежови трафик към този уеб сървър. И ако този уеб сървър не е настроен правилно и не са провизирани достатъчно много компоненти, които да могат да приемат такива заявки, той съответно пада и не може да обслужи, иначе казано, легитимните потребители. Много е важно да кажем, че да, това е хакерска атака, но тази атака не е насочена към конфиденциалността. Да, това искахме да попитаме, каква би била целта на такава? Целта обикновено са две причини. Първата причина е да не позволите на легитимни потребители да достъпят даденото съдържание. Иначе казваме, представете си в една ситуация, в която, например, имахме електронно гласуване и през даден уебсайт трябва да се гласува точно в уречен час или в уречен ден, една такава атака би на практика направила така, че потребители да не могат да гласуват на този сайт. Тоест, това е първата причина. Да не позволите легитимни потребители да достъпят въпросното съдържание. Втората причина, която е косвена, е чисто PR, репутационна атака, която да каже, иначе казвам, да се усмее и да каже, ето въпросната система не успя да издържи на нашата атака. Защо все пак тази система не успя да издържи и защо не са подготвени достатъчно добре с системата за сигурност? Доколкото на мен е известно, Националният статистически институт имаше възможност 10 години да се подготви за това преброяване. Тоест това е достатъчно време, за да се тестват всички възможни аспекти на сигурността на тази платформа. Лично за мен, пак казвам, без да съм запознат абсолютно с детайлите на самата атака, най-вероятно е бил занижен интереса към това да се тества именно такъв тип атака. Тоест, по-скоро е било тествано сигурността на самата платформа, нейният workflow, нейните атаки да издържат, например, SQL инжекции и други атаки, които са насочени към компрометиране на самото съдържание на платформата, но не и дали ще изрежи така наречения стрес-тест на именно такъв голям наплив от фалшифицирани фейк трафик към тази платформа. Нека да сумираме за хората, които не разбират този технически език. Това представлява един вход, в който се изпращат много фалшиви посетители и легитимните не могат да влязат. Представете си, вие като човек имате две ръце. Ако един човек дойде да ви стисне ръката, вие може да приемете тази заявка. Ако друг човек дойде да ви стисне ръката по същото време, вие имате втора ръка, може с него да се здрависате. Ако обаче дойде трети човек, с него да може да се здрависате по едно и също време. Точно това е типът DDoS атака. Уеб сървърът се настройва така, че да може да приеме определен брой заявки по едно и също време. И когато дойде следващата, която не може да бъде обработена, просто уеб сървърът не ви дава това съдържание. Вие не може да го достъпите. Така, просто се изпраща огромен трафик. Точно така. Тук не говорим за една-две, не говорим за стотици, не говорим за хиляди, говорим за десетки хиляди заявки в една и съща секунда, изпратени към тази уеб апликация. Как това може обаче да се подобри сигурността? Не, че прави реклама, но в световния така best practice, нищо най-добрите практики, има специална платформа, продукт американски, Cloudflare.
Това е всеобщо известен продукт, който защитава и е насочен точно в такъв тип DDoS атаки. Какво представлява Cloudflare? Представете си, че вашия сървър прекарвате, проксирате трафика през неговият сървър. На практика всяка една заявка от потребители не отива директно към сървърът на NSE, а първо минава през Cloudflare сървър, който може да обработи, който може да отстрани фалшивите заявки. Един и чак вид тогава, проверка. Така един ли вид може? Проверка, сито. Да, на много прост език казано, един вид проверка, един вид сито, което да може да отсее, което да може да поеме този огромен наплив от заявки и чак тогава да проксира вашия трафик към съдържанието на въпросната платформа за преброяване. В този смисъл, хакери ли са хората, които са направили това нещо? Вие казахте, че е хакерска атака, да, но те са много известни тези атаки от години наред. Вече. От години наред това са атаки, които са известни, да, числят се към така речете хакерски атаки. Разбира се, DDoS атаката може да се проведе на две нива в светът на компютърния език, иначе казано на мрежово ниво и на application ниво. Това, което видяхме в случая ние, най-вероятно може би е комбинирано и от двете, както на мрежово, така и на application ниво, но това са хакерски атаки, които са известни от години. И пак казвам, много грубо звучи, но ако ти не си проксирал трафика си зад Cloudflare или някакъв друг сходен продукт, вероятността да пострадаш от така атака е огромна. Няма как уеб сървър, който не е прекаран, който не проксира трафика зад подобни продукти, да може да издържи такава умишлена, пак казвам, това е умишлено действие. Ако бяха легитимни потребители, българи, които да влезат точно в тези ранните часове на първия ден на преброяването, нали, не очаквате да влезат няколко милиона потребители точно в 3 часа през нощта в преброяването. Точно това е всъщност идеята, че е трябвало да бъде тази система защитена и да бъде прекарана зад Cloudflare. Вчера между другото си направих труда да проверя платформата. Да, тя е в момента зад Cloudflare. Но аз защото се съмнявам, че е била в първите часове на преброяването. Защото ако беше зад Cloudflare в първите часове на преброяването, този продукт на тази грешка 502 най-отдолу и показва всъщност един допълнителен символ, че този трафик минава зад Cloudflare. Това нещо на скриншота, който излезе в първите часове, за съжаление го нямаше. Това щяхме да попитаме, спестено ли е именно такава система за сигурност, този продукт, за да се случи този пробив? Този продукт ще кажа, че е пренебрежително малко като инвестиция пари на фона на това, което може да предпази. Пренебрежимо малко. Като пари. А тази атака, колко струва една такъв тип DDoS атака? Хакер може, тук са две възможности. Първо, за да се осъществи тази атака, как тя се осъществява? Представете си в един и същи момент, хиляди, десетки хиляди, стотици хиляди машини някъде по света започват да изпращат заявки, т.е. да се опитат да достъпят тази уеб платформа. Тези хиляди машини се контролират чрез специален вид malware, тип троянски кон, който хакер може да е направил сам тази мрежа. Тези компютри, зомби компютри, се наричат ботове в нашия компютърен свят, а тази мрежа от тези ботове се наричат ботнет, бот мрежа. Тоест, хакер би могъл да инвестира време, да заразява с такъв malware компютри някъде по света, да създава своя ботнет мрежа и когато прецени, да изстреля такива тип DDoS атаки някъде по света срещу някакви сайтове. Това е едната хипотеза. Другата хипотеза е, просто можеш да си закупиш такава вече организирана, готова ботнет мрежа. В, например, тъмният интернет, в Даркнет се продават такива ботнет мрежи, които срещу няколко долара можеш буквално да наемеш такава ботнет мрежа, просто за тази атака. И излиза от една страна е ефтина атаката, от друга страна е ефтино предотвратяването. Да. Сега какво? Обаче как хората могат да бъдат сигурни, че данните им са защитени? Много благодаря за въпроса. Пак казвам, с това и започнах. Това е атака, която е насочена срещу наличността, иначе казвам, availability е термина, на тази платформа. Тя по никакъв начин не компрометира съдържанието, информацията, данните, които ние сме въвели в тази платформа. Тоест на 100% потребителите, които вече са си въвели своите лични данни и тези, които възнамеряват, разбира се, да се преброят електронно, могат да бъдат напълно спокойни, че тази атака по никакъв начин няма да компрометира тези лични данни. Това е много важно да го кажем, за да успокоим хората, че все пак и тези, които те първа ще се преброяват, да знаят, че все пак данните им са защитени на 100%, както гарантираха и от Националния статистически така. Институт. Въпросът е защо тази е допуснат този пробив? Не мога да отговоря на този въпрос. Пак казвам, когато се изгражда една платформа, една система, би трябвало да бъдат помислени за всички възможни аспекти за защита на конфиденциалността, интегритета и наличността на тази платформа. Това са трите основни елемента в информационната сигурност. За съжаление, според мен,
Най-вероятно не е било обърнато достатъчно много внимание на availability, на наличността на... Това, което ни показва практиката с подобни онлайн системи, не ни ли показва точно това, че винаги има някъде някакъв пропуск? Нещо, което не сме направили правилно, за да се стига до такива пробиви. Нещо подобно беше и с най-вероятно с хакерската атака към НАП. Там изтекоха данни. Там мисля, че е малко по-различно. За да се осъществи в теорията на киберсигурността, за да се осъществи една атака, абсолютно задължително трябва да имаме три съпътстващи кумулативно елемента. На първо място, ние трябва да имаме хакер, който да може да борави правилно с инструментите. Т.е. трябва да имаме toolbox, трябва да имаме инструментариум. На второ място, този хакер трябва да има мотивация. Дали той го прави с финансова изгода, дали го прави просто за PR, за така да покаже, че може да го направи. Мотивация. Но третото нещо, без което не може да бъде осъществена хакерска атака, това е да има уязвимост. Тоест, това, което казвате вие, че винаги се вижда така, че едва ли не една или друга платформа се има нещо, което не е направено. Ами да, за да имаме хакерска атака, трябва да имаме уязвимост. Нямаме уязвимост, не може да направим хакерска атака. Това означава, че на практика всяка една от тези платформи, тези системи, които видяхме през годините, че биват хаквани, това е причината, защото има хакер, който знае какво да направи, той е мотивиран с някаква причина, някаква цел, но най-вече има уязвимост. И не на последно място да не забравяме, че уязвимост може да бъде не само техническа, но човекът. Човекът в днешно време виждаме, че е много голяма уязвимост за информационните технологии, информационните системи. Само преди няколко дни, между другото, разследвах подобен инцидент, където служител, за съжаление на служебен компютър, отвори своят поща, която е лична поща в един от българските мейл провайдери, свали файл, който беше получила на тази пощенска кутия и го изпълни този файл на служебен компютър. Ето ви, колкото и добре да бъде защитена една система, в крайна сметка дори човекът, бидейки вътре, отново е нещото, което дава пробив до системата. Така че да, за съжаление, за да имаме хакерска атака, пак се повтарям, трябва да има някаква уязвимост. И това, към което ставаме свидетели постоянно, и нека да не го драматизираме. България не е някакъв остров на спокойствието. Това, че да, момента... това само тук ли се случва в крайна сметка? Ма, разбира се, че не. Всеки ден, наистина, десетки, стотици опити и довършени такива за хакерски атаки наблюдаваме по света. Хакнаха Фейсбук, най-голямата социална мрежа, няколко вече пъти бива компрометирана за последните 5-6 години. Големи компании като British Airways, като Телекоми по света биват компрометирани. Нали, нека да бъдем наясно, че това нещо, за съжаление, се случва. По-важното е да си скараме уроците от всяка една атака, която такава се случва, да можем ние да сме подготвени за следващия път. И аз съм напълно убеден, че когато следващия път някой, организация, държавна или частна, реши да прави платформа, която да бъде за публично достояние, няма да се фокусираме само единствено върху нейната сигурност по отношение на конфиденциалност, на интегритет, но и на наличност. Сега ни предстоят поредните парламентарни избори, които ще бъдат с електронно гласуване. Там може ли да има някакъв пробив по отношение на машините? Много е важно да кажем, че в България имаме електронно, а не онлайн гласуване, което са две тотално корено различни неща. Защо? Нека да кажем наистина хората, които не са наясно, да ги разграничим. Да, онлайн гласуване представлява гласуване през интернет уебсайт. Ние в България нямаме такава възможност. Има държави по света, много малко на брой, които позволяват такова онлайн гласуване. Това, разбира се, крие голям риск. Точно защото току-що коментирахме подобен тип атака. Някой хакер зловредно, умишлено може точно в този ден да направи атака, която да не позволи въпросният уебсайт да бъде достъпен. Така че нямаме риск, защото ние нямаме онлайн гласуване. Ние имаме електронно, което се извършва чрез електронни машини. Които не са свързани. Които не са свързани с интернет. Нямат лайн. Нямат никаква връзка. Офлайн. Те са офлайн изцяло. Единствено това, което всъщност те могат да направят, е да съберат нашия вод, да го съхранят на SD карта, която е поставена в тази машина. И тази карта чак накрая вече от специалисти, които са авторизирани да прочитат това съдържание, за да могат да предоставят тези резултати. Тоест, ние нямаме по никакъв начин основание да съмняваме, че някой външен може да компрометира тези машини. Освен ако няма физически достъп до тази машина. Защото пак казвам, тази машина, за да може да бъде управляема, някой трябва да настройва тази машина, т.е. имаме портове, през които специалистите наливат въпросния софтуер. Разбира се, аз съм виждал тези капачета, те са пломбирани с пломби, така че този физически достъп е на практика в момента невъзможен. Въпросът е при наливането на този софтуер, казахте, там възможно ли е да има някакви пробиви? Технически е възможно, защото този човек, който налива софтуера,
Това е именно единственият момент, в който може по някакъв начин теоретично да се компрометира тази система. Тоест да се знае за това като контрамярка е важно да се знае този софтуер, който се налива, неговата уникална идентификация, така че та хеш стойност да съвпада. Тоест тогава ще бъдем на 100% сигурни, че никой не е подменил кода, който е въвел в тази машина. Това беше много интересно като информация, която излезе преди предишните избори на 11 юли, че именно такъв хеш код от 64 знака пази машините от хакери. Може ли да обясним какво означава това? В електронния свят всеки един файл има свой уникален идентификатор. Нещо представете си като електронно ЕГН. Това на нашия език се нарича хеш, хеш стойност. Има различни алгоритми, които смятат тази хеш стойност, но това е хеш стойност. Както нашите ЕГН са уникални, така и хеш стойностите на файловете са уникални. Така. Това означава, че когато вие създадете един програмен продукт или някакъв дори Word, Excel, файл, какъвто и да е, този файл, този продукт има, смята се неговата хеш стойност. Когато точно тази хеш стойност на продукта, който е налят в машината, съответства на това, което производителят е казал, че това е хеш стойността, значи може да сме убедени, че този source код, който е налят в машината, е идентичен с този, който е произвел и самият производител. Ако се разминава, то тогава има нещо гнило. И все пак казваме, че този хешкод пази машините пази от хакерска атака. Да. Благодарим ви много за този разговор. Експертът по киберсигурност Любомир Тулев в студиото на България сутрин.